Здравейте на всички в канал Чрез Галя. Аз съм Галя и днес сме на шопинг. Намираме се в Стратфорд, един от най-големите шопинг центрове тук в Лондон. Един от любимите, в който ние българите обичаме да пазаруваме. Сега ще видим какви нови думи ще научим днес. Както си му казваме на български, това е мола. На английски казваме shopping center. I'm going to do shopping. Просто зяпам в витрините. Това наричаме window shopping. Гледнем към табелите. Тук пише Queen Elizabeth Olympic Park, което е Олимпийския парк. Знаете, че тук в Стратфорд се провеждаха Олимпийските игри. Казино е казино. Chestnut Plaza е площадчето, което ще видим след малко. Staybridge Suites е някаква сграда. Holiday Inn и Premier Inn са хотели. Inn всъщност е стара дума на английски за хотел. Gym. И виждаме останалите думи, познати имена на магазини. John Lewis. Stratford International е всъщност една от големите гари тук. В шопинг центровете има различни магазини. Сега тук зад мен е кафенето Nero Cafe. Кафене на английски е кафе. Или можем да кажем кофи шоп. Тук виждам Laser Clinic, център за красота, където се прави, може да се направите лазерна процедура. Намираме се пред витрината на Tui, което е туроператор. Какво ни предлагат те? Holiday in Store Now, което означава ваканции в магазина. Казваме go to do shopping или go shopping. To hunt for bargains. Казваме тогава, когато търсим разпродажби. Виждам тук тази табела, която казва 60% less. Тоест, тук очаквам да намеря неща, които са намалени, 60% намалени. Стоя зад една витрина. Искам да ви покажа какво пише тук. Women's, което означава, че имаме женска мода, женски дрехи. Accessories, аксесуари. Тук можем да намерим shoes, обувки. И men's, т.е. мъжка мода също така. Тук горе пише In-store collect. Store е друга дума за shop. Тук ни уведомява, че можем да си поръчаме стоката онлайн и да я вземем от магазина. Този магазин пък, например, е за зимни облекла, ски. Има и ски and snowboards. Boot fitting, което означава, че имаме екипировка за ски и сноуборд. Footwear fitting са тези обувки, които обикновено ползваме в планината. Backpack fitting. Backpack се има предвид раници и всякакъв вид аксесуари и чанти за планината. General clothing equipment advice. Тук могат също така да ни посъветват относно какви дрехи да си купим екип. Любимия знак на всеки, който ще да пазарува, сейл, което означава разпродажба. Вече съм в магазина. И сега тук сме при шалчетата, защото искам да ви покажа. Тук това, което виждаме, където е цената, се нарича price tag. Етикетчето тук е, се нарича label. Shawl на английски е scarf или shawl. Обикновено си държим парите в портмоне. На английски портмоне е wallet или казваме purse, ако става въпрос за женско портмоне или портфел, което е мъжкото, мъжкия вариант. Тук горе виждате, че пише fitting rooms. Това означава
пробна. Сега тук съм седнала в това кафене. Очаквам за менюто. Искам да споделя с вас няколко израза. Ако искам да кажа, че харча пари, без да си правя сметката, мога да кажа на английски израза splash money on something. И когато казваме, че харчим пари, глагол е spend. Spend money on something. Когато излезем от магазина, обикновено ни дават касова бележка. Касова бележка на английски е receipt. И плащаме или с карта. I would like to get an iced coffee mocha. Iced coffee mocha, yeah. She wants espresso macchiato, single one, and macarons. Yeah, what flavor macarons? What flavor? What flavor have strawberry, you got? Vanilla, mango, chocolate, pistachio. Vanilla, pistachio. Mango. Vanilla, pistachio, mango. Yes, please. Thank you. A double, a single macchiato. Yeah. What and, else? It was iced cafe mocha. Iced mocha, yeah? Yes, please. No worries, we'll get that for Thank free now. Thank you. Cheers. Току-що чухте разговора как да си поръчате кафе и разни тортички в заведение. Ние сме навън и може да платите също така с каш или това е банкнот. Казваме, че плащаме с карта, казваме pay by card, а когато използваме истински пари, каш, казваме pay in cash. Разумно е освен това да си пазим касовите бележки. Защото ако решим, че стоката, която сме закупили, ни харесва, винаги можем да я върнем обратно. Тук със сигурност можете да си върнете стоките обратно. И тогава израза на английски е to take something back или да кажем to return it. Като съответно, когато върнете продукта или това, което сте купили, израза е to claim full refund. Т.е. да искате обратно всичките си пари, но може също така парите, които сте изхарчили, да си купите нещо друго, да си вземете нещо друго в замяна, т.е. да замените стоката с друга стока. Сега, понеже искаме вече да ставаме, ще трябва да искаме сметката и израза Can I have the bill, please? Реших да си купя нещо, но за съжаление има опашка. Пред касите, каси на английски е кашия и виждате хората са на опашка, казваме queue up и опашка на английски е queue. Използваме глагола buy за купувам или да използваме по-официалната дума, която е малко трудно за произношение, purchase. Искаме да кажем, че нещо е много ефтино, казваме cheap, нещо е много скъпо, казваме expensive. Или прайси е по-жден. Пазаруваме в магазините, не казваме, че сме клиент. Обикновено сме клиент, ако купуваме, да речем, имот. В магазина сме customer. Съответно, ако имаме проблеми с покупката, ние можем да се обърнем към customer service, където могат да ни помогнат. Ето я и моята скромна покупчица. Това е шопинг баг. И тук ще сложа край на моето кратко видео с думи, които са свързани с шопинг. Надявам се, че думите ще ви свършат работа. Харесайте видеото и го споделете. Нови срещи!